Здравейте, приятели, и добре дошли в кухнята на Снежи. Днес ще приготвя вкусна пилешка супа с зеленчуци. Нагласила съм си 2 пилешки бутчета, сложила съм ги в една голяма тенджера и съм наляла повечко водичка, за да ги сваря в тях. Така ще се получи много вкусен бульон, който ще използвам после за супата. Ще видите как ще го добавим. Сега оставям бутчетата да се сварят, а междувременно, докато се варят, за около 50 минути ги варя, ще си нарежа 2 глави лук горе-долу на ситничко. След това съм си приготвила и едно морковче. Нарязвам го и него, първо на половинки, после на по-тънички лентички и го режа на мънички купчета. Ето, готово е и морковчето. Имам и една останала тиквичка, ще нарежа половината от нея. Изобщо не е задължително да слагате тиквичка, аз просто имам, за това ще я добавя. Режа я на мънички купчета и нея. Ето ги готовите нарязани зеленчуци. Приготвила съм си и 4 картофа. Тях също ще ги нарежа на купчета. Ето горе-долу виждате с каква големина. Разбира се, може да се ги нарежете малко по-надребно или малко по-наедро. Ето, готови са ми картофите. И сега моите бутчета се свариха. Време е да ги извадя. Слагам ги в една чиния, за да започнат да се охлаждат. А бульона, който ми остава, ще сложа настрани, защото ще го добавя малко по-късно в супата. Готови са бутчетата, извадих ги. Ето вижте отблизо, много добре се свариха. И сега в една тенджера се наливам около 5-6 супени лъжици олио и добавям нарязаните зеленчуци без картофите. Разбърквам ги хубаво и ще ги запържвам така за около 5-6 минутки, за да могат хубаво да омекнат. От време на време, разбира се, през тези 5-6 минутки ще ги разбърквам. Ето, готови са. Запържиха се много добре, пуснаха се ароматите. И сега добавям бульона, в който варих бутчетата. Прецеждам го през една цедка. Ако има някакви останали парченца, да се прецеди хубаво. Добавяме вода, тъй като бульона не е достатъчно. Разреждам го малко. Ето, готово е. Разбърквам. И след това ще се добавя и нарязаните картофки. Изсипвам ги всичките. Разбърквам добре. И ще оставя така супичката да поври около 10 минути. През това време, разбира се, трябва да се обезкостя бутчетата. Все още не са се охладили много добре и ще използвам вилицата, за да не се опаря. Обезкостявам хубаво бутчетата, махам всичкото месо от тях. И след това започвам да си режа парченцата месо на по-дребни парчета, за да мога да ги добавя в супичката. Ето, почти съм готова, остана ми само едно парче. Слагам ги в една чиния. Ето вижте, доста месо извадих от 2 бутчета. Сега се връщаме на котлона. Супата, както ви казах, ври от около 10-12 минути. И добавям пилешкото месо. След като добавя месото, оставям супичката да поври още 5-6 минути. Разбърквам добре и оставям да поври още мъничко. След като е повряла 5-6 минути, виждате колко добре изглежда, вече уха е много вкусно. Добавяме фидето. Разбира се, фидето е на вкус, аз добавям около 2 шепи. Добавяме сол на вкус. Слагаме малко девисил, защото вкъщи много обичаме тази подправка, но ако не ви харесва, може да не слагате. Добавяме малко черен пипер. Разбърквам всичко много добре. И след като ми се свари фидето, ще дръпна супата, а междувременно, докато чакам фидето да се свари, съм си приготвила и половин връзка магданоз. Нарязвам го и него и сега ще го добавя при супата. Фидето вече е напълно сварено. Виждате колко добре изглежда супичката до тук. И сега остана само да си добавя магданоза.
и сипам го директно от дъската. Обирам всичко хубаво, което е полепнало. Разбърквам нашата супичка много добре. Виждате колко красива и цветна стана, и много вкусна стана също. Дърпваме от котлона, а междувременно ще си приготвя застройката. При едно яйце слагам около половин кафяна лъжичка лимонена киселина. Разбърквам яйцето много добре. И след това се връщам на котлона, където при яйцето с черпака слагам по мъничко бульон, докато бъркам непрекъснато, за да може да се изравнят температурите и да не се пресече яйцето. Така слагам няколко черпака, докато горе-долу напълня купата. И след това правя обратното. Наливам сместа в тенджерата на тънка струйка, докато бъркам непрекъснато. Ето по този начин. Разбърквам всичко много добре. И след това връщам супата отново на котлона, само за да може да заври за около минутка, за да съм сигурна, че яйцето е напълно сварено. Ето вече моята супа се свари напълно. Изключила съм котлона. Виждате колко красиво изглежда. Много е вкусна, много е апетитна. Всички вкъщи много я харесват. Тук съм си сипала в една купичка. Благодаря ви, приятели, че гледахте това видео до края. Ще се радвам да ми напишете коментар. Чао, чао и до следващият път!